Бизнесменът Илиян Филипов, чиято компания е изградила и ще завърши обновяването колежа и близо до Антон Зингаревич, настоява за български специалист да вземе Ботев Пловдив от новия сезон, разкриха източници на Мача Телеграфа. Те дори са заплашили да се оттеглят от тяхното партньорство с руския, ако той продължи да води недоказани чужденци и ги назначава на важни постове в жълтата и черната йерархия. Любимият на българите с влияние в правителството е Станислав Генчев, с който вече са водени нови разговори, за да наследят Бруно Балтазар. Специалистът се говори за пощата през зимата, но в крайна сметка специфични преговори между Зингаревич и Лукософия не достигна. В момента се провежда сериозна дискусия в управлението на Ботев за това как екип.